пеят отдавна. Моите момичета още спят. Къщата трябва да правим. Госбите да наготвим. Булка, я събуждай бързо децата. Е, че топа, кога съм на толкова бързо? Съмна, съмна. Ами децата им още им се спи. Ама айде ставайте, че бабата айде, момичета, трябва да оправим. Айде да оправим. И аз хайде хайде да оправим къщата. Хайде да сгъваме сега. Я хванете сега. Хванете моите деца. Хванете да сгъваме сега. Хайде бързичко, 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 бързичко. Така, че много работа ни чака. О, мали, трябва и да готвим, и да оправим. Да. И аз му взех, че сега е там, че да не е разхвърляно. Коледарите да додат и няма да ви харесат за булки. Я сядайте сега тук. Сядайте, че имаме много работа. Бързо. Ай, готови ли сме сега? Я да бежим сега, ние забравим да направим едно нещо. Знаете ли какво забравим да направим? Не. Ами ние ще правим едно, ще правим нещо тук. А който там отвън какво прави? Да измий. Ръцете! И аз ставайте да измием. Дайте ли тя мои. Не бягайте и не те блъскате. Аз съм станала отдавна. Що работа съм свършила? Мой още не се е измил. Я тук. Бързо преси. Йори ти измилите. Добре. Айде сядайте сега. Ръцете ми са чисти. И можем да започваме. Знаете ли какво ще правим сега? Не, не знаете. Айде направете място и напред, всички да сме до масата. Айде така. Сега, днеска, ще... Какво правим? Кравайчета. А, кравайчета. Точно така. И аз донесете преси и берен, донесете ножките, че там тестото, а като не сме забрали да го вземем, внимателно да не се ударите. Ао, забрахме да махнем покривката, много грешки взехме да правим днеска. Ох, я дайте да я сгъна аз, че после като я сложим да е хубава. Да я да запретнем ръкави сега. Айди, баба, ай, да запретни ръкави сега. Баба ви ще ви покаже как се прави, правят плачета, защото тя е по-възрастна и знае повече от мене. Хайде да вземем по едно топче. Внимателно, изтръскайте малко брашното. Да. Изтръскайте малко брашното. А, хайде, какво става я? А, има за всички, че да. Сам да няма сега, да се гледам. Сега правим филч. Хубаво, хубаво, хубаво. Стискай, стискай, стискай така между ръчичките. Стискай се. Давай, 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 хубави колачи. Ани, по-бързичко, моето дете, по-бързичко. Готови ли сте? Аз съм готова. Ей, дай на съм баба. Синиката, на синиката. Дай, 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 браво, браво на тези момичета, браво. Дай, давай, балета. Готови ли сте? Малко брашно, може малко брашно да ни ти лепни. Ай, така. Мъничко, мъничко, само и тези ръчичката. Браво. Хайде сега, сложете на суфрата сега тестото, сложихте ли го? Да. Залепете двата края, един върху друг. Е, така направете. Да. Ето го моето кравайче, ваше готово ли? Я да готови ли съм? Хайде да взема тавата сега, да ги наредим. Да, то твоето много голям стана. Добре, добре. Баба ще помогни, баба ще помогни. Ще се научи. Да. Дай да сложим и твоето кравайче. Браво, децата. Дай берем сега и твоето кравайче да направим. Ето така залепяме двата края и готово. Има ли още дай трети и твоето кравайче. Дай трети да видя. Готово. Ай, така. Ето сега, видя ли? Да. Така. Ето. Ай. Сега, я трети и берем да не трети нощите там, да не ни пречат. Ай, така, внимателно, внимателно. Ау, вие както говорите, коледарите ще ни чуят отвънка и ще кажат, тези стоми не са хубави, няма да ходим за тях. И аз сега съберете тук да е малко брашното. Аз отивам сега да опика колачетата, че коледарите може да дойдат, да сме готови. Вие си довършете работата, аз като дойда. Така, а сега, внимателно. Нищо, че сме се изцапали. То, който работи, така се цапа. Сега, сложете брашното пак в ножките, то пак се не трябва после и се върнете в мене.
Елате да изтръскаме ръцете сега е там. Да не останало нещо. Изтръскахте ли ви? Айде сега елате сега. Да чакаме баба ви да обече колачетата. А през този време сигурно ще дойдат и... Някой лопа на вратата. Я да видим кой ли идва. Топканките пристигат. Добре сте ни дошли. Заповядайте. Айде сега. Преси донеси шиника. Двете, двете. Двете внимателно. Айде така. Айде сега. Копсанки. Копсайте. Да ни пожелаете пак здраве. А сега, айде, тръгвайте да ходите и в други къщи. А ви приберете шиника внимателно. А другите дечица да дойдат при мене. Бързо. Елате сега при мене. Да видим ние какво ще правим. О, внимателно ще се ударите. Има място за всички. И ела към мен. Ела преди тога. Така. Готови ли сте сега? Я да спрете и обърни се към мен, моля дете. Кого чакаме? Абе, ние чакаме по радарите, ама ние готови ли сте за тя? Не готови. Какво трябва да направим? Къшния хляб. Къшния хляб, по-късно ще го правим. Коледарския хляб. И коледарския хляб, за... да, за коледарите. А баба ви отиде да пече. Пещо отдавна е запалена и не знам кога ще я свърши с нейната работа, защото тя като отиде там и се забравя в другата къща. И я извикай, иди извикай баба си, дали е готова вече с колачетата. Баба! Баба! Ида, ида! Аз съм стара баби, не мога бързо като мама. Да. Я направете място баба ви да седне. Ето пеках колачетата. Хубави, нали? Да, ще гостим коледарки, разбира се, разбира се. Много са хубави. Еми тя баба ви знае как да ви каже, как да ви покаже. И за това станаха толкова хубави колачетата. Нали за това? Да. Да. Ея сега. Баба ви отиде обаче, каза, че щяла да пече коледарския хляб, ама не го забрави. Ами, забравих го, да. Толкова толкова. Забравих. Да, забравих го коледарския хляб. Пак ще отида. Така, ние казахме, че още какво печем. Освен за коледарите, къде... Къшния хляб. Къшния хляб. Къшния хляб. Точно тъй. Сега ние с вас ще си направим къшния хляб, защото... Къшния хляб се разчупва. Кога? На бъдни вечер, на, на масата. Разчупва се на масата. И се дава първо на най-възрастния. Разчупва се от най-възрастния в семейството и се дава на всички от семейството. Преси, ти знаеш ли? Аз обяснявам. После пак няма да знаеш и ще питаш някоя друго детенце. А пак сега ти обяснявам да разбереш и да знаеш. Така. Хайди, бабо, идваш ли? Идвам, идвам. Пеща беше поистинала. Ау, за той се забави. Мари, я вижте, бабе, сега. Я вижте. Коледарски хляб и къшния хляб и той. Браво и на нас, и на баба ви, защото ние също помагахме на кого? На баба помагахме и на мен помагахте, за да станат толкова хубави хлябовите и колачетата. Така. И Булка, умни са ни децата.
Виж как бързо направиха кравайчетата. Опитаха ги. Хлябовите са готови. Вече можем да посрещаме кого, деца? Коледарите. Коледарите, да. Ние коледарите ще ги посрещнем, ама не сме наредили още масата. За да дойдат, когато дойдат коледарите, масата трябва да е подредена и да кажа, леле, тези колко моми, колко са работни. Хайде сега да сложим масата, първо да сложим трапезника. Айде ние ще вдигнем хлябовите. Къде е оставена трапезника? Чакайте маличка. Чакайте трапезника, чакай, ние може. Нали първо трябва да сложим душичката? Така слагаме се. За всички. Слага. Айде сега слагаме. Лекко, да не разлеме, че нямаме време да готвим други яденица. Леле, колко много яденета станаха. Я да видим сега. Леле, работни муми. Колко много яденета има. Ела да се не сломени за нещо, да ще кажа. Я се промислите малко назад. Няма сега тогава. Ето, и хляба сложихме, той е за коледарите, а другия хляб сега ще го сложим, когато седнем да вечеряме. Забравих обаче, ох, ние нямаме вода, яевка, иди на чешмата на кладеница, бързо да напълниш вода, че когато дойда с коледарите да сме готови. И да не се бавиш много. Добре. Не застава искра. Ще ме стресна. До вечера. До вечера стърко. Ще дойдем първо у вас да коледувам. Да не забравите? Няма. Чакай да ти кажа нещо. Абе, зими, бе. И отгоре се слага една червена ябълка. Ето, и коледарски хляб. Ето, така се слага. О, колко е студено! Мали, баща, Ястанете! И ти цял ден къде ходиш? Единия хляб пече, ти по гората ли къде ходи, не знам. Ходи два вода ти нося, иначе от къщи ще ме изгониш. Като нищо. Айде сега, дай ми синко, ми не заставите синко. Да поседна, че колко ме заболяха краката, деца. Здравейте, любими мои деца. Как сте? Добре. Я кажете. Знаете ли какво ви нося? Малко изморени. Малко сме изморени от какво? Дети, кажете, какво правихме, деца? Ние правихме къщния хляб. Браво! И какво направихме? Чистихме. Чистихме. Още какво направихме? Направихме кулачетата. Браво! Много работа сте свършили, вие деца. А знаете ли какво е това дърво, което ми носи? Бърни! Е, много знаете, деца, ама. Много. Е, тука да го сложим. Да ни топли 3 дни и 3 нощи. Да ни топли, да ни грее.
че здраве да има в нашата къща. Сега кого чакаме? А това какво е, Беница? Това е коледар! Браво на вас! И коледарите ли чакаме? Да! Браво, браво! Много работа сте свършили! Я кажете сега на баща си, колко ядени да приготвяме за коледа, за бъдни вечер? Кой ще кажи? 12 още? 7 още? 9! Я ми кажете, защо приготвяме целия яденето, знаете ли? Защото са толкова дните на седмицата. Не, защото Господ е сътворил нашия свят точно за 7 дни. А защо са 12? А, нека тя да каже сега. Не, само че... Защото... Не. Годината? За колко? 12. За 12? Точно така. И какви са яденията, да гето ги слагаме на масата на бъдни вечер? Постни! Постни! Всички искат да казват, всички знаят. Точно така. Постни! А после на Коледа вечер слагаме месо. А после какво случайно? После, значи без месо. А, без месо. Малко ви подсказах, но нищо. Така. А сега? Сега какво? Коледарите! О, сме готови! О, ето ги майте се задава! Някой чука, я да видим кой ли идва. Я лати малко назам, ще се оплашат, няма как да бяха в къщи. Тази питам.
тази пита да ви дам и пара да сложа, че и за вас, и за нашата къща здрави берекет да има. То с кравай вид превид, сяд пресяд, сутринта опечен и за нас наречен, колкото са в него зранцата, толкова в тази къща децата. Къде те дружина да бъде? Браво! Много хубаво! Много хубаво играхте и бяхте. А сега, момичета... Ама и до година пак да дойда. Пак да нарича, да пак да пея. Да сме здрави, да сме живи, пак да дойда. А сега, хайде да изпратим коледарите, защото те трябва да ходят да коледуват в други къщи, на други стопани и до година да не забравят отново да дойдат при нас. Станините, Господите, светите, добри гости, светите, добри гости, добри гости, коледари, светите, добри гости.